Здравейте на всички, аз съм Белиер и тук с мен е Стелт. Здравейте. И днес с него реших малко да разцъкаме CS. Ако искате да играете с нас, пишете в коментарите на Белиер 2002 и ще ви пратим IP-то на този сервер. И може да играем някой път, ако играем пак, ми пишете, може да играем с вас. Това едва ли ще... Влагаме това много CS, ами новено наблягам на другите игри, които са мултиплеер, като Team Fortress или... Да, няма да играем много CS. Но ако искате, то с направо мазакла. Ако искате, пишете. Идеям бахти, като съм добър, но съм добър, не? Добър съм ли? Точно добър. Сега подредим бомбата. Малко не сме в настроение, защото един тъпак от училище за малко да ме щупи пръста. Да, но ти сега как играеш? Ами сега играя, защото аз не си ползвам по трети. Ето ми е оправданието за ученик. Да, и той е... Ако не мога да заложа бомбата. И днеска нищо не писах. Бърквам с копчетата и мога да заложа бомбата. О, не ти си много мазен. Що така правиш? Това време е бързо. Бързо. Аре, ком се бърна междута. Да. Как лъжи съм? Не мога да... Виждате ли го как лъжи? Виждате ли го как лъжи? Аз лъжи. Що лъжи? Бързо! Няма безреждай. Така. Съм добър. Как мазяваш? И от началото клипчетата си са максимум 8 минути, защото имам проблем с програмата. И тъй. Сега къде си? На... Цепя типата. Къде си? Залагам бомбата. Добре. Остана тук е? А така. Вземи патрони. Как ми излезе? О, фок забърна. Аз ще трябва да залагам бомбата. Аз се трепим. Така? Аз се трепим. Гледай, аз съм 16-0, ти си 0-4. Какво съм? Ти си 0-4, смисъл има предвид. Не си ме убил нито един път. До сега. Ако стана е, къде залагам бомбата. Не бе, успях ти взема оръжието. Защото си бъл палец. Една секунда бяха изчакали. Им сърди са на разработчиците на играта. Нали? И след малко ще се наложи да спрем. Защото... Без друго ни е тъпата си игра. Да, и няма записане много клипчета на... CS. Да. Ние за CS нямаме какво да прикаваме. Просто... Да. Сега малко заложим бомбата. Боже, като стигна... Ти не знаеш НАТО или съм... Дали съм НАТО или на бът. НАТО си. Какво где знаеш? Какво стана? И от тук мислим да спрем. Но още един рунд. Добре, или още един рунд ще изиграем. Да, последен рунд и ще спреме. И просто взема ни писа на CS и
искате да сами повече клипчета на други игри. Ако се прибра. Нищо. Къде си, бе? Не знам. Аз търся тебе. На съм или на бът? На бед. Ние тук ще трябва. Да видим бомбата. И това беше всичко с стелт. Ако ви е харесало, натиснете лайк, ако коментирайте. Да, и сега ще коментират много. И ако искате да гледате още много клипчета, не забравяйте да се